хора. Аз съм Дейв, ние ще играем в един правят сървър. Кажи едно хай, бе. Не скелет. Ще кажеш. О, фак, убима, ще ме убият. Татка. Помагай ми. Не мога да отворя. Чакай да махнем шейдерите. Не е много кадърно така. Да се играе с шейдери. Така. И сега, хора, искам да се извиня, че не съм снимал доста време. Това е на той. Бе, взимай си лайната. Ами пълен си, служи си. Абе ти пранк ли правиш, бе? Ами изчисти си я. Дай тук служи, направи един чест да ги сложа. Не, помагай. Помагай ми. Чакай, помагай ми, че умирам. Тъй. Тъй искам да се извиня, че от бая време не съм снимал. Чакай сега, какво да напиша? Ютубър, тъй. Сега. Ютубър. Оунър. Тук колко играчи играят? Ако снимат, да ми пратиш каналите, да ги оставя в описанието. Но стига. Но какво направя? Абе, как ще ти е само моб дропове, бе? Само в инвентара ми моб дропове. Добре, че нямам лък, сега ще възцепа. Какво? Какви диаманти, бе? Не искам диаманти. Сървъра на какво е? На изи? Диаманти! О! Не ми трябва тия слайна. Не ми трябва тия стрели. Само един стак стрели ми трябва. Не, всъщност това ми трябва. Всичко ми трябва, съм нуп. Тъй, както и де. Малко тия стрели не ми трябват за сега. Ти от колко време играеш, бе? Като гледам нямаш хубава броня. Ама имаш хубави скелети. Кой? Чакай, сега се поправя лъка. Имам по-поправя. Но, абе, ще е читър. Това са читърски. Откъде имаш този меч? Яйце! Сега се кланя. SMP сървъра, както се казва, че аз не бях направил кандидатура за него. Да. Cowboy SMP или какво? Cowboy SMP, Нека си поправим лъка. Това вече е поправен лък. Green King, хай. Значи това е твоята къща, това е на Killer Master. It's Mario PvP. Абе, защо и тяхната къща е в пайжини, бе? Перлички! Иху! Ще хапна, ма. И сега, хора, главно ще се развивам аз. Те перлички си запазя, защото ми трябва. Си. Обичам да гледам Cartoon Network, ако трябва да съм честен. Или пък Disney Channel. Иху, имам
Не, аз имам даймонд, всичко имам си даймонд, аз тук съм мега развития. Какво да ми енчантнеш, аз съм си мега опи. Мега опнат съм. Гледай сега. Сега е една броня. Това хора, това не е чит, това е подарък. Не е чит това. Подарък и чит са съвсем различни неща. Ама този е читър, защото ми има някакъв мега меча и направо. Аз знам енчант и нещо си там, тъй. Е така хора. Той така прави енчант. Енчант да бъде Майнкрафт. Нали той беше долна и Sharpness 5. Както и де. Това не е по моето нещо. Та сега главно ще се развивам, то ми подари малко диаманти, за което съм хайп. Няма съм мъча да събирам диаманти, за да си правя инструменти, ами е директно. Гладен съм, имаш ли храна? Искам. То скелет ще му пръсна. Аз. Тъй. Къде бягаш, бе, мършо? Да сгнила плът ми трябва. Както и да е. Къде се искам храна? Искам храна, дай ми. Yeah. Тъй. Това е тази стая тук. Дяконе! Yeah! Oh no, shit. Какъв той шулкърбокс? Поснима? Кой е той? Какво ще позел тук е? Курвата на клиники. Извратен човек, хора, извратен човек. Тук стая 5, стая 7, стая 5, стая 5. Тук някакви честове. Стая 6, it's Mario PvP. Да се изплуя между веждите. Пранк. Да, ще му изчистя пранка. Искам да му изчистя пранка, защото съм добър човечец. Какъв този? Не. Аз съм биглец от... Но! Фак! Ю! Значи на мен тия стрели няма да ми са. Кой знае колко. Каква помощ. Сега малко се подредим инвентара. То сайра. Така хора, лошо начало почнахме. С това започнахме да се лигавим. Аз ще намеря... тук някакъв мега хотел 49, нещо си. Добре дошли в блока на сървъра. Ако искате да си купите стая, пишете на Гридки. Надявам се да ви хареса. Стали сме го бацаса. Значи, стая 2. Стая 1. Лус. Туалетна. Тъй. Войната се изхвърлим. Както иде. Абе, тази стая 1 на някой ли е? Стая 1, защото искам да си я купа. Не да си... значи си остава за мен, айди. Аз почвам се разполагам. Тук като гледам крафтинг има. Пишем на... Така
на тоя. На ето тук, където са легави.